следим тази полемика и аргументите и контраргументите на опозицията и властта по темата. Знаете, това не е сюжетна линия от днес. Отиваме към Васил Терзиев, кмета на София. Знаете, че днес се провежда заседание, в което се прави пореден опит да се избере председател на Столичния общински съвет. Няколко варианта имаше на ротационно председателство и така нататък. Какво ще се случи обаче? Малко по-късно ще ни каже колегата Благойци Целков, който следи заседанието на СОС. Да чуем обаче кмета на София Васил Терзиев, който е коментирал вече така създалата ситуация. Оптимист ли сте? Ще намерите ли баланса между всички тези изкрящи и пламтящи хора, които като че ли не се харесват? С оптимизъм или без оптимизъм трябва да намерим решение, за да си изпълним ангажимента към софиянци. Аз оптимизъм имам всяка седмица. Това говорих и с колегите. Няма как, когато вярваш, че всеки един от нас е отговорен човек, че е избран за да свърши работа, да не се надяваш, че в крайна сметка ще успеем да намерим работеща формула. Не сме спирали. Пето, шесто предложение, начина по който каним, думите с които каним, хората, които каним, формата по който биха се случили нещата, програми. Постоянно се търси някакво решение, за да пробием този дебел лед. Какво е на масата сега? Кои предложения, кои имена? Не са. Да, понеделник продължаваме с срещата. Активно работим всички. Групата на хората, които търсят решение, работят, се увеличава. Виждате Вили Лилков и неговата група проявиха инициатива. Итана се присъединиха. Карлос Контрера. Така че продължаваме разговори с всички. Никога вратата не е била затворена към който и да било. Обобщението на всичко това, което ще се случи днес в Столичния общински съвет, гледайте в новините и разбира се, държим връзка с колегата Благойци Целков, който отразява заседанието.